средата на лятото има 3 дни, които маркират най-високата температура и затова те се наричат горешници. Според народните вярвания, по тях в миналото хората гадаяли каква ще бъде зимата. Горешниците са в средата на юли и съвпада с 3 християнски празника. В първият от най-горещите дни температурата в страната беше между 33 и 36 градуса. В анкетната ни рубрика попитахме кюстендилци как се предпазват от ледните горещини. Вижте какво ни отговориха. Как се предпазвате от горещините? От горещините ми как? С вода. Нормално, както всички хора. На сянка. Особено възрастните и болните хора. На сянка. Иначе с друго няма с, изход. Безалкохолни студени напитки, това е. Сега седаме на сянка. Повече вода, на сянка. Друго не знам какво ви кажа. И ми с пиене на повече течност на сянка. Както обикновено. Бягаме, като напече след обед и това е, прибирам се. Помага ли чадър? Помага, не ти запарва главата. Шапката, аз без шапка не съм излизала и преди, но шапката ми затопля главата. Поне за мен е по-добре. Ами с вентилатори, с басейни. Не биде топло сега навънка? Врещо ни е много. И на мен. И от теб ли казвам? А ти как се предпазваш от топлото време? Еми, под душа с студена вода. И от пусенките с повече вода